За мен е удоволствие, че мой гост тази вечер ще бъде един изключителен рапър, световно известен. Той има дуети с Snoop Doggy Dogg, с Eminem, с Tupac, с Dr. Dre, с Кристина Агилера, с Pink. Представя ви Redman! Здрасти, как си? I'm good. Добре съм. Разбрах, че имаш сериозно пътуване. It was kind of tight, but да, беше доста така, но успях да дойда. Самолетът ли беше проблем? Или факта, че не знаеш къде отиваш? It was more of like the waiting, like every 500 meters. На всеки 500 метра трябваше да чакаме, след това да чакаме 15 минути, след това трябваше да чакаме 2 часа, за да дойде самолета, защото закъсняваше, имаше закъснение самолета. Но сега съм тук. За наша радост. Вече съм тук, да. Идва ли си в България при? Бил ли съм в България? Да, да, мисля, че съм. Идвал съм. Бил съм, мисля, че дойдох в България с... Method Man. Yes. Ре, какво мислиш за нас? Ти много ви е любопитно. Човек като тебе, който е, така да се каже, космополитна личност, и в България, която така е една малка страна, не стои на пътя на централната, как да се каже, шоу, поток, шоу, река, и да ще се оказваш тук. Какво мислиш за нас? It don't matter how big няма значение колко си голям, няма значение какво представлява твоята страна. Аз идвам тук за хубавата музика. Идвам тук, за да донеса моята личност, да покажа любовта, защото имам тук много почитатели. I did a movie called How High. How High, такъв филм направих. How High, така че имам много млади хора в публиката, които може би знаят този филм. С Method Man. Така че искам да дойда в България, за да направя тук едно диджей шоу. За това. Защо Redman? Откъде да тъй? Чим ти знам много скучен въпрос. Защо Redman? Нищо червено не виждам от теб. Why Redman? Да, защо си Redman? Когато бях млад. Ти сега си млад. Now you're young now. Yeah, well, да, thank you. Да, благодаря ти. You are ти си също млад. Когато бях, валеше навън сняг. И тази жена ми хвърли една снежна топка и ме удари по лицето. И цялото ми лице беше червено. Стига бе. Вау. И след това казаха, оттам тръгна името Redman. И освен това аз имах, когато бях червена коса, но след това нали ми се промени цвета. Все още може да се види малко тук. По-червено кос. Аз като бях млад, when I was young, така след една случка с нея, ми излезе прякора Big Man. That was my... Представяш ли си? Nickname. Can you imagine that? The Big Man? The Big Man, не The Batman. Big Man. The Big Man. Да, да, да. Big Man. Yeah, The Big Man. Yes, yeah, yes. Man. Поради едни други причини, които са свързани с сини, наши, така да се каже, интимни игри. That's right, that's right. Да, точно така, да. You understand. Да не мисля, че само вие имате големи възможности. И ние имаме големи възможности. That's right. Да, точно така. Трябва да се мисли big, голямо да се мисли. Големи, трябва така да мислиш. You have a very nice watch. Hey, I appreciate it. Благодаря ти. Това е Джейкоб часовник. Джейкоб. Hey, I appreciate много съм благодарен
благодарен да бъда на това шоу, наистина. Защото, както знаеш, аз не ходя на големи шоута в Съединените щати и в моята страна. Не ходя много често по големи шоута. Така че да дойда тук, в България, и да направя твоето шоу. И аз чух, че това е едно от най-големите шоута тук. Това е за мен голяма привилегия да съм тук. Много любезен човек. Да, познавам и други рапъри, и ти се доста се различаваш. Не мога да разбера защо. Казвам го съвсем сериозно. Любезен си, усмихнат, добронамерен. Ще много си готин. Не, че другите рапъри не са готини, но общо те не са така, да се каже, добронамерени. Винаги си сърдити. Винаги казват, излязох от гетото, обиден съм на целия свят. Много ми беше трудно, трябваше да се боря. В шоу бизнеса е като война. И аз сега се чувствам винаги като война. И въобще не зная къде съм попаднал, коя тая държава. Трябва ли нещо да направя? Обикновено се качили на някакъв друг самолет, който не слизат от него. Разбираш ме за какво ти говоря. Да, разбирам. Но знаеш ли, с мен... няма значение къде съм. Винаги мисля, ако майка ми гледа, ме гледа. И тя ме научи толкова много неща. Тя ме научи да бъда независим. Научи ме да бъда много мил с хората. Научи ме да оценявам къде съм, къде се намирам и къде отивам. Така че, до това, което правя това шоу, защо се усмихвам толкова? Защото винаги си мисля, майка ми ме гледа. Искам майка ми да се гордее с мен. Така че тя да се види, че се усмихва. А как стана рапър? How did you become a rapper? I started DJing first. Започвах първо като диджей. И след това просто изпанах в играта, включих се живота. Музиката беше моя живот. Беше нещо, което обичах да правя. Не исках да стана просто да работя някаква работа, да израсна и да не обожавам, да не обичам моята работа. Исках да израсна, да правя музика, така че да мога да направя промяна в света. И направи ли нещо подобно? Промени ли нещо в света? Абсолютно. Сега в момента променям света. Това шоу аз променям. Кое е важното послание, което искаш да изпратиш? Ако има такова, че любовта, обичай това, което правиш, обичай това, което искаш да направиш, обичай родителите си. Моли се за това, което искаш. Имай търпение. И винаги мисли голямо. Никога не се подценявай. И света е твой. Абсолютно. Какво прави моята приятелка Кристина Агилера? Виждам, че и на теб е оставила такова впечатление, като и у мен. Абсолютно, да. Не съм говорил с нея от дълго време, но съм сигурен, че тя е добре. И аз оценявам това, че тя ми позволи да бъда част от нейния проект Get Dirty. Това беше голям проект. Помогна и на нея, и помогна и на мен. И оценявам всички почитатели, които също така подкрепиха това. Аз съм бил с нея в една детска формация. Виж как, за момент ми повярвам. За момент ми повярвам. Представи си Кристина Агилера в България. Човече, добре ли си? Кристина Агилера. Тя никога не е идвала в България, Кристина Агилера. Но жестоко вече. Не, не е идвала. Според мен, дори не знае къде се намира България. Но се радвам, че ти си тук, между другото. Защото си освободен, естествен, готин, искрен. Супер. Само да кажа на уважаемите зрители, кога и къде ще бъдеш в България, защото това е важно. България е част от твоето европейско турне Redman DJ Tour. Тази нощ твоето шоу е във Варна, а утре е в София. Уважаеми зрители, когато имате възможност, уверите в таланта на моя гост. Аз съм виждал това, което прави. Отидете там и се забавлявайте. Коя е тази тенденция рапърите да стават диджеи? Рапърите да стават диджеи. По-скоро като че ли е свързано. Все едно е част от нас, вплетено в нас. Когато имаш рапъри, които могат да свирят на пиано, имаш рапъри, които могат да пеят.
диджей и да бъдеш част от цялата хип-хоп култура. Както знаеш, има рапери, които могат също така и да танцуват, тъй като е просто част от културата. Импровизира ли ти се с моята група или си изморен от летенето? Да импровизирам с твоята група? Да, да речем, че има някаква приспа. Дори ще дам моя микрофон. Аз имам специален микрофон, аз съм си го правил. Да, много е специален. Ще какво в сауза е? Заповядай, можеш съм лекичко да си импровизираш. Предполагам. Нещо съвсем, съвсем леко. Много хубава прическа, между другото. Много е готино. Ще е прекотно, да. Съвсем леко, съвсем леко. Hey, yes sir, how y'all feeling out there, yeah, put your hands up way in the air, cause I'm looking Rudy on the hair, yeah, I'm in Bulgaria, I'm rocking in your area, I'm causing mass hysteria, and I know by my hair that I'm scaring ya, red man in the building, y'all, Bulgaria in the building, y'all, and I'm coming and I blow down the walls and I show you that I'm about 6 feet tall. My man on the side, come on, let's ride. Let's get this money. I see all these women wanna get inside. Say ho, say ho, say yeah. Red man in Bulgaria, and here's my hair, yeah. Уважаеми зрители, представя един мой приятел, който се казва Редмен! Thank you, my friend!